Това нормално ли е? Стъкнат съм! Стъкнат съм! Няма човек! В смисъл, как да стане, бе? За това ви говоря, много се дразна тази игра. Здравейте, приятели, нови епизод на Squad Busters е тук. В днешния епизод ще пробваме новата героиня Джеси. Заредил съм 5 токени, а право започваме. От Goblin Rush идеално. Много добър мод, един от любимите ми. Сега ако са пани и колд, добре пак. Айде вземем Бо, той е добър за... Би много демидж, да това е добър. Такъв му е специалният гаджет. Така, няма търчим след тия гоблини. Ще се обърнем тук. Ай, само е това, ако успеем да го убим, ще е добре. Добре, как се измъкна? Да ударим тия драчета. Не знам дали пробвах новия Island. Честно казвам, навън ще вете бая хубав. Нема кефи. Избягаме на той, че той ще не убие. Че има много барбериани. Така, и тия нови тя спирити, те се появяват по сините. Такова. Така. Вземем пак кошка да може да фюзнем. Евентуално. Бая лош ротейшън ни дайде. Ето някакъв Джейси наспамил един куп такива работи. Аз ще ги взема за конис. Бягаме. Че на малко ни е това. Ключа бяхме, вземем ключа. Така. Бягаме. Пак вземам трейдър. Явно с трейдър ще играе тази игра. То се е видял. Така. Пак вземам Y. Нямах ли Мейвис, лад? Ще останах впечатление, че бях взел Мейвис. Ето е новата Джейси. Спалват всеки път турет, като си вземете нов герой от честа. Честно казвам, нямам още мнение за нея. Не съм я използвал толкова много все още. Но според това, което съм я използвал, не е лошо, честно казвам. Това нормално ли е? Стъкнат съм! Стъкнат съм! Не мога да направя нищо. Това за първи път ми се случва, момчета. Абе, стига бе, човек! Не. Не. Това не е нормално. Това не е нормално. Това наистина не е нормално, what? Суперсел, моля да оправите го това. Много вам моля. Това не е нормално. Това наистина не е нормално. Аз не можех да мърдам. What the fuck? Това нов герой ли е? Добре, накрая наш герой да отключим поне. Поне това. Не, че паме много силна, да, ама все пак. Мамка му, какво беше това, бе? Това е за първи път ми се случва такова неща. Даже знаеш, че е възможно да стъкнеш в тия работи. Аз не знаех, че е възможно да стъкнеш. Поне ето, вече аз ще знам и вие ще знаете. Ако не е друго. Пак вземем Джеси. Че бая демичка бе, май. Да, май не съм бая демичка. Такова. Да, май, не толкова след честно казвам.
Ма не, това с стъкването за първи път не се слуша, момчета, лад. Това е много annoying, наистина. Holy fuck. Кой не ще знаете вече, нямам къмо. Загубих се страйка, ама цяло не ме интересува, аз така не много бързо ги губя. Това наистина е много странно, човек. Нямам къмо. По принцип съм на добро настояние, не рейджам толкова много. По принцип като съм в камера много рейджам, много. Чупя работи тук, направо леше, не знаете колко много рейджам, момчета. Не знам вие дали седят толкова много, не, ама аз не съм много следвал съм. Това дето беше преди малко е нищо, честно казвам, наистина е нищо. Ама здраве да в крайна сметка. Сега толкова иска от мен. Приятел, айде не се дразни, ма. Така, направо използвам ми ключ. Така да не че имам много. Докато не са ги мират, ще ги използвам. Защото те най-вероятно ще ги махнат. Твърде са лоу честно казвам. Така че ще ги използвам докато ги взимам. Въобще ме интересува. Да, тук трябва да нацепим някакъв. Ще трябва да фюзим задължително, защото няма хич пари. Това ще ли да го убия? Не. Обаче може да убия това дърво. Да, добре. Так. И ключ идеално. Как фюзаме колко е. Много добре вървим за сега. Ако пак не стъкнем някъде, нали? Все пак. Фюзаме Джейси. Само не ми старей по машинката, а? Приятел, ще умреш. Приятел, умираш. Те осъзнай почна да бяга, чматката. Добре, сам нямам никакви керактери, защо не ми даде мега? Имам 40 меги, трябва да ги използвам, човек. Това е много тъпо наистина направено. Това е много тъпо направено, момчето, наистина. Уж ги били нърфнали, тъй е бъфнали, да ги дава по-често. Да, нищо не са бъфнали, тия шматки. Аз съм сигурен, че нищо не са помарнали на тия меги. Уж по-голям шанс да ги дропва от сигурно 3 седмици не ми е дропва омега. Даже не се е бавам в момента, сериозно ви говоря. От много време не ми е дава омега. От супер много време. Не са върви при мене, шматка. Тук ако успеем да убим поне едно, такова ще е добре. Честно казвам, защото положението е базе, няма да лъжа. Добре, за кого ще сега ма биш? Би тъпки дървал, братле. Къв си такъв извънземен? Откъде падаше пичага? Пак ти типа, честно. Добре. Не! Мамка му, видяхте ли какво стана? Точно се скефих, че взех трето място и изнъж ми... човек, направо нямам думи, бе. Направо нямам думи, честно ти казвам. Но задразним да така стане. Или към водят с един джем, тогава още повече го обичам. Право, майка му, ей. Няма човек, смисъл, как да стане, бе. За това да ви говоря, много се дразна тази игра. Някакъв път толкова много се дразня. Не съм си някакъв идея какво да дразня някакъв път тази игра. Ще направя още една игра и ще спирам. Да не стане много дълъг епизод. Мамка му, това от обикновен клип се получи в рейдж компилация, човек, честно. Сега ако и тук нещо ма не бъд, направо спирам епизода и изобщо не ме интересува, честно казвам. Гледай, гледай какви ма умни. Серата ма троли супер много. Че тия мумни бомби и те много ма дразнят. Или само кокошки и гоблини ми да. Та нищо по-свестно е игра. Ей, пак кокошка. Гле, бах ти майката.
А тъй... Не че е нещо много хубаво, де, ама нали. Като едно за нищо не става. Направо леш, наистина този епизод стана в рейдж компът се превърна. Ще да ги обера тия малко, изобщо ме интересува за тия босове, искам да си ги обера. Бягай от мене, бе, пичага, бягай от мене, бе. Пускам тук тази простия. Според мен тия босове трябва да ги нърфат малко, не са ли прекалено силни? Айде умри, бе! Пах му майката. Погледнете за какво става въпрос. Давай това да го филзим, че ще ми писам. И само тия кошки ми дай и това е. Пишете между другото в коментарите дали отключихте новите герои там. Джесито. Кой друг добавих? Джеси, оня доктор и Айсузър, ако не се лъжа, нали така? Само не идва при мен, беше матка. Така. Добре, Уизърда е между другото много добър като стане трети левел. Изпълни, че го не са най-силен. Особено като са надолу Генгърс е много силен като са много. Не са повече го тогава. Тогава според мен не е добър. Честно казано. Бе, пак Уизърд. Та играта му чува. И това да Уизърд, това да го вземем, това спиреч. Тук так. Спиреч. Да се надяваме, че ще вземем поне топ 5. Защото направо наистина нямам късмет изобщо днес. Как ще стъкна преди малко, много ще стъкнах, наистина. Да убивам два големи боса и нищо не ми дава. Какво да стане, човек? То няма какво да стане просто. Так, ако наберем тук някакви джемове. Тук обаче мога да се позволя. Ако ме убий. Вземи тук. Така. Бягай. Добре, много добре даже. Бе, трето място, съгласен съм. Накрая някаква горе-долу къде игра да направя. Че направо не искам много лошо, наистина. Стъквания, убивания, направо писна от тази игра. Много рейджвам напоследък, не съм много рейджвам. И супер рядко дават тия нови герои, направо леш. Гледайте какво става, искам само да видите колко такива имам. Имам 41 и буквално нито едно не ми е дало до сега да използвам. Това не е нормално, момчета, наистина. Не знам аз дали ви дава меги, е така в играта, но мен от много време не ми е дал, от седмици. Даже може от месеци. Не знам това дали е добре. Като цяло това ще е за епизодчето. Си спирам тук. Даже мога малко да го кътна, защото май много дълго ще стане, ма ще видим. Ай, момчета, чуваме се.